Не издавай такива звуци. 4 дена сме тук, тестостероните са ни вдигнати. 3 Браво, Кати, имаш добра ръка. Абе, колко най-дълго сте издържали без секс? 2 години. Почти. Ама сама, нали? Стой се ти. Галила си се сама. Без никакъв секс. Колко време? Нормално се галих. Сега всеки жена. Те, кажете, колко най-дълго сте издържали без секс? Една седмица. Ти? Не знам, сигурно година е. Колко? Ами без секс и говориш с мъж. Какво? А с жена и... Мале, как излезе твоята съвсем, че с жена. Не, смисъл... Аз с жена 2-3 дена. Така излезе Кате, направо. разбрах аз каква е цялата тази работа. Не, значи тук няма нищо случайно. Направо край. Невероятно. С жена лягаш ли си често? Аз сигурно. Аз? Кате. Дори да не е вярно, а да не вече е вярно. Жена съм била никога, нито тройка, нито нищо. Сега, тия кори трябва да се режат преди да се дадат на кокошките, бе. партньор, Като няма, предпочитам... Сама. Соло. Да, или примерно... По-добре да не правя секс, колкото да е снега. Ти колко издържиш? Тя не може. Аз на този етап от... Ама не мога, примерно, с Ще се някакво... въздържа от всякакви коментари. Ама повече от 10 дена не можеш. Не, тя и 10 дена е нормално. Бих могла много да говоря. Според мен, Ани, Притесняваш се. виж, обича секса според мен. Тя много обича секса. спокойно Тя е го- нимфоманка. Много грешно. Защо? Аз правя любов, аз не правя секс. Да, ма го обичаш, нали? Аз... Нина, не ли? Ами, Просто ти хареса секс. Ти си Обичам да променяш обичам. се. Променяш се Обичам да в леглото. обичам. Обичам да обичам точка. Да, разбрах. Обичам да обичам от дъното на душата си. Много силно, дълбоко. значи от И аз всички съм виждам такава. някаква лудост. Такава Разбираш, любов само в нея изпитвам. не Ти виждам. колко издържаш? Да, обаче... Ами нали ти казах на едно се издържа на 2-3, защо не вярваш? Влюбвам се силно, не за да го Леле, думите. като го видях това и викам, това не Абе, мога да бъде виж, това е Катя.